do que o gajo da checa, mano. Централната част е само в ляво и дясно. Едната група слиза проверява това, другата слиза проверява това. Тук е селото, през което минахме. Мачанов трап е пещерата, даже която е нанесена ето тук. Всъщност най-вероятно водата от този минава от тук, само че всичките намериха връзка, която стига до Мачанов трап. Със сигурност тази вода не отива в пещерата Янтра и за момента това е научно, което сме успяли по някакъв начин да покажа. И за сега опитваме да търсим по-широка връзка, да обединим поне тези системи. Червената локва се пада и тук след като минем, той е едно такова, като се повинем. Равният трап може да се погледне, той не е гледан от да. Да, запиши аз им утре това, да ще кажи, че пият координатите на това. Мислиш, че отива нататък, обаче то също ще чупи. Тук е тия корони, ще отива към е тая дупчица. А надолу нищо няма. Къде си това? Била е първа точка и там долу ще е втора точка. С... там долу. И отдолу пишеш от, от точка 0, 0 до 1. Точка 1. После от 1 до 2. Сега пак се пребие. Всички разпият, облъснат и се разбиват всички светлини.
ти наистина в тишина се усещаш точно тази тишина и тази тъмнина, която няма как да усещаш навън, колкото да е тъмнина. Изгорял от страни на тенджерата вътре, въобще ли наши всички готвим себе си. Това да гоните вене кастеризоните, гонихме тялото си, защото ние нали няма да ползвам кастеризони, примерно с панталони тенджерки и сцената.
Би трябвало да минава основата. Казвам Добре, това е.